Чували сте за проблемите с полевите тестове, които използва КАТ за наркотици, нали? Сигурно сте разбрали, че някои на пръв поглед безобидни лекарства могат да дадат фалшиво положителен резултат за наркотици. Ето какви са фактите. Част от медикаментите, които често се използват при самолечение на грипни и вирусни състояния, съдържат, макар и в малки количества, вещества, които могат да реагират като психотропни субстанции. Същото може да се случи и с лекарства, продавани с рецепта. Става дума за, например, нестероидни противовъзпалителни лекарства. Какво е това? Най-общо казано, болкоуспокояващи, като например всички лекарства с съдържание на ибупрофен. Тези лекарства могат да причинят фалшиво положителен резултат за бензодиазепини и марихуана. Те не са единствените, които могат да ви създадат такъв проблем. Някои медикаменти с съдържание на псевдоефедрин също могат да объркат полевите тестове. Това са лекарства, които си купуваме без рецепта за симптоми на грип и настинка, а и някои, които се приемат при алергии. По-силните антиалергични медикаменти, антихистамините, също могат да провокират неверен резултат за опияти. Фалшиво положителни резултати може да предизвика и приема на антибиотици на основата на левофлуксацин и ципрофлуксацин, както и рифампицин. Сред останалите класове лекарства, които могат да компрометират резултатите при полева проверка за наркотици, са медикаментите срещу диабет, антидепресантите и психосимулантите, които могат да реагират като амфетамини и метамфетамини. Съществува риск и когато не сте приемали лекарства. Например, след консумиране на продукти, съдържащи маково семе, някои хранителни добавки, енергийни напитки или дори вода за уста. Дали изброените лекарства ще дадат положителен резултат при тест на пътя, обаче зависи от няколко фактора. На първо време количеството на дозата и колко време е приемано това лекарство. Освен това е важно теглото на човека, както и скоростта на метаболизма му. Затова е трудно да се определи с точност точно каква е дозата, която би дала положителен резултат при тест на пътя. Разграждането на тези вещества отнема различно време за всяко вещество. Обикновено от няколко десетки минути до няколко десетки часа. Същото важи и за наркотиците. Най-бързо организмът се освобождава от марихуаната до 14 часа и опиятите до 21 часа. Следите от бензодиазепините, амфетамините и метамфетамините остават най-дълго – до 72 часа. В световен мащаб отклонението при полеви тестове за наркотици е от 5 до 10%. В България отклоненията са доста по-високи. 45% от полевите тестове са дали фалшиво положителен резултат през 2021 година, показва изследване на Националния фокус център за наркотици и наркомании от същата година. Устройствата, които се използват у нас до 2022 година при проверка на пътя за засичане на дрога в организма, са DrugCheck 3000 и DrugTest 5000. При полевата проба се тества слюнката. При проверки в България най-често се засичат марихуана, амфетамини и метамфетамини, а по-рядко кокаин и екстази, показват данни от адвокатски практики. Проучването на Националния фокус център за наркотици и наркомании показва, че 58,6% от неверните резултати са били отчетени от DrugCheck 3000, а 37% от DrugTest 5000. Тези данни принудиха Министерството на вътрешните работи да изтегли от използване DrugCheck 3000 през 2022 година. Доказването на злоупотреба с наркотици зад волана става след допълнително изследване на биологичен материал. Става дума за кръв и/или урина. Това се прави в акредитирани лаборатории. Когато повторният тест не потвърди резултата от първия, то става ясно, че той е бил фалшиво положителен.